Този ключ изглежда така, сякаш идва от някоя не особено високотехнологична кола от края на 90-те. Истината е доста по-различна. Това е Hyundai Santa Fe, големия SUV модел на корейците, който, противно на очакванията, като видите ключа, всъщност е пълен с технологии. А започвам с очевидното. Дизайнът, който не оставя хората безразлични. На мен ми прилича на някаква колаборация между Land Rover и може би Liebherr. Но да ви кажа, допада ми, защото има характер и освен това носи някакво премиум усещане. И докато екстериора носи духа на 80-те, ключа сякаш идва от най-мрачния период на 90-те, то интериорът е напълно в крак с времето. Тук имаме дигитален инструментален панел в общ клъстър с екрана на инфотеймент системата, който е извит към водача, т.е. най-новите тенденции, които виждаме при други марки. Имаме head-up дисплей с много информация, но по някаква причина малко деформиран, и множество асистенти за шофиране, които от това, което видях до момента, работят прецизно. Но всъщност салона на тази кола има много повече интересни детайли и е най-добре да се отбия и да ви ги покажа. Започваме с първия ред седалки. Тук, например, имаме функция за релакс. Сключена опора за краката. Нещо, което съм свикнал да виждам на задния ред на автомобили като BMW i7, например, но по някаква причина го имаме и в Hyundai Santa Fe, обаче на предния ред. Това е много странно. Какво да направя, ако пасажера зад мен е много грозен и не искам да го гледам в огледалото? Натискам това копче и имам видеовръзка отзад. Между другото, системата е много полезна, включително вечер или пък ако багажника ви е пълен. Имаме и висококачествена аудиосистема Bose, но това, което е интересно, е, че при включена музика и навигация, когато получавам някакви известия, чувам известията само от предните тонклони, отзад продължава да свири музиката. Нещо, което не съм срещал никъде, но е доста хитро. Там, където нещата стават наистина странни, този бутон. На него пише UVC и натискайки го, получаваме 10 минути UVC стерилизация в тази жабка. Защо? Не знам. Друго, което заслужава внимание, е цялостно управлението на функциите, защото имаме истински, наистина удобни бутони на волана. Скоростният селектор е на кормилната колона. Да, малко е грозен на външен вид, на мен ми прилича на електрическа самообръсначка, но е удобен. И това естествено освобождава много място. Тук имаме голяма ниша за багаж отдолу, две безжични зарядни за два телефона едновременно, но включително и USB-C изходи. И нещо, което ми допада, е оформлението на конзолата тук, защото имаме множество бутони с шорткъти, включително такива, които може да си кастомизирате за различни функции на колата, но в същото време имаме и този дигитален изглед с тъч бутоните за функции, които не се ползват често. Удобно е. По отношение на пространството, много място тук надолу, и по-интересното е, че този подлакътник може да се отвори и отзад. Така че задните пасажери също имат достъп до съдържанието тук. Но като стана дума за задни пасажери, там където колата наистина ме изненада, е втория ред седалки. Нека да видим защо. Тук попадам в някакво пространство, което е доста по-луксозно от очакваното, заради това, че имаме 6-местна версия на колата с две индивидуални задни седалки с електрически настройки, където мога доста да си полегна, и много пространство за краката. Има версия, разбира се, на колата и с нормална задна седалка за 3 човека, при което равния под помага да се чувствате добре. Освен достъп до предния подлакътник, тук имаме още една кутия, в която може да сложим не знам какво. И често казано, с тези седалки бих очаквал опората за краката, за комфортната позиция, която имаме отпред, да я имаме отзад, но случая не е такъв. За сметка на това имаме USB портове, доста интересно интегрирани в предните седалки, две закачалки за нещо, каквото искате, штори, разбира се, и няма климатик отзад. Имаме по един извод от всяка страна на въздуховодите, но бих очаквал трета зона на климатика или поне бутон за управление на силата на вентилатора. Такова нещо нямаме на втория ред.
това ми е странно. Още по-странно е, че всъщност на третия ред седалки има бутон за управление на климатика, в случай, че сложите някой да седи там. Малко нелогично. Но като изключим това, много пространство и по някакъв начин ми допада. Стигаме и до третия ред седалки. Доста агресивно ми направи път. Да видим как е отзад. Като пространство, всъщност, изобщо не е зле. Разбира се, седалката е ниска, но има място за краката напред абсолютно достатъчно. И мога да си представя, че човек може да пътува на този ред седалки, дори да има крака. Да се върнем на пътя. Накратко, колата се държи балансирано, вози приятно и се шофира лесно. Достигайки обаче път с повече завои, откриваме едно такова поклащане на карусерията при малко по-висока скорост, така че по-добре да шофираме спокойно, но така или иначе тук динамичното шофиране определено не е сила не само заради окачването, а и заради задвижването. На българския пазар имаме две опции, мисля, че като цяло на европейския са тези две опции. Хибридна система с обща мощност 215 конски сили и по-мощния плагин хибрид, този в който се намирам аз, с системна мощност 253 конски сили. В този случай електромоторът разполага с мощност 90 конски сили и в двата случая бензиновият двигател е 1,6 литров. Разликата между двата двигателя обаче не е много голяма, защото като динамика, като ускорение до 100 км в час и в двата случая имаме малко повече от 9 секунди, т.е. наистина спокойното шофиране тук е по-голяма сила. Скоростната кутия е 6-степенен автоматик, нещо, което аз може би не бих очаквал да открия тук. С всичките технологии наоколо и усещането, което носи автомобила, мисля, че по-на място ще да се усеща да имаме един 8-степенен автоматик поне. В резултат на цялата тази комбинация разхода на гориво също не е впечатляващ, по-скоро е малко по-висок, отколкото бих очаквал. Реално в истински условия около 7 на 100, стига да не започнете пътя си изцяло на ток в плагин хибрида, но това е в изцял хибриден режим. 7 на 100 не че е лош разход, разбира се, но има хибридни системи на пазара в подобен тип автомобили като размер и тегло, които са значително по-ефективни. Освен това, цялостно системата на моменти може да бъде малко груба, като струва ми се, че в много случаи тази грубост идва точно от скоростната кутия. Но нямаме нищо фрапантно и цялостно автомобилът е приятен за шофиране. Освен това, Hyundai са постигнали доста висок акустичен комфорт, до някъде благодарение на ламинираните предни прозорци. В общи линии приятен автомобил за шофиране, приятен автомобил за дълъг път.